Ови момче, Бог да го прости, един син, те направиха нова къща, щях да правят освещение на къщата и той вечерта се събрал с приятели, напил се и сигурно и се удрал в едно дърво, голямо дърво, дебело, и остава на място. И сестра му, толкова се обичаха сестра и брат, и тя беше женена в Долни Дъбник. И се отива на 40-тия ден, взема пистолета и се гръм. И я докараха тук, майка и баща й, да се прибрат си по-близо.